ние ще отиваме сега. Ето. Оп! Стели, внимавай. Само Лелю да не удариш. Внимавайте, внимавайте. Внимавай само да не удариш. Внимавай, Стела. Стели! Внимавай, там ще паднеш. Оп. Ще ударите бабата. Айде да учите в детската да си играете, че това не е много хубава игра. Ние да не вземем... Хайде, торта! Хайде! Хайде, стани тортата. Бързо! Ще духаме същичките. Хайде, отиваме да духаме същичките. Хайде, ще отиваме да духаме същичките, баби. Хайде! Айде, бързо! Тортата! Хвани жеста за ръчичка. Хайде! Бързо! Бързо! Щупена свещичката! Що така? Чечи, вземи камерата. Тя е щупена, защото Стела си игра с нея половин час. Сега дайте на гости ми, сега вече. Ето вика се помала и ти няма торта, като рождение, да, нали сигурно. Чакай, бъде торта, вика, наистина не рождение. Роси, изведи торта. Айде, чакай, да добра свещичката. Ти си още 2 часа ще опиташ да влезеш свещичката. Да, разбира се. Така ще я забравя. Кажа, моля. Ще я сложим. Да, ще я закрепя. Ето, да могат да Ето тук за тортата изчистим. Айде, шопена, хепи бързо. Дайте ми една забавя. Свещичките. Една забавя. Виж как си да обича да си ги нарви ръчката. Снимай, не хора да се граеш. Не знам къде не отива за Може това. да свети някакъв така. Някакъв втора. Не. Чакай, баба, още не сме. Ами след малко, баба, това е тортата. Виж как изцапа ръчичката. Нашата не може да ни така. Чакай, Чакай, си. сега слагай тортата. Тук да снимаш. Чакай. Чакайте, Галина. Муцева. Защо? Какво да прави, човек? Нали ще духаме свещите? Нали ще духаме същичката? Тя е миналата година така. Оплеска ръчичките. Чакай ми ще Кой е тук, бе, тати? Хайде, Стели. Ела тук сега на масата. духа свещичката сега. Да. Хайде сега, тук Стелито ще се стави. Дайте да запалим Айде, Чакай, ще запалим само да снимам. Дай малко надолу. Чакай, чечи. Не гаси, бе, не да гаси. Чакай да снимам. Сега ще я запаля да снимам тортата. Ела, да духаш, майко. Чакай. Алче, голяма торта. 3-4. Чакай. Айде, Роси, запаля. Чакай. Айде, Стели. Браво. Хайде, Роси, чакайте малко. дръпнете се, чакай. Айде да пеем. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Силва! Силно, баба. Айде, сайде, Галина, да пухне тя. Айде, още веднъж 3 пъти за щастие. 3, 4, Пак я запали, пак. Това е най-голямата работа. ще подпалим тортата, ей! Айде! Айде, да
Каленчето духна ли същичка? Браво, браво. Ела да измием ръката. Я кажи какво има там. Стили. Какво има тук? О, патето яке. Пати. Охо. Не, да ще се качи върху тортата. Ела да измием ръцете вече. Тя ми скрипя. На вивцата. Ето сега. Няма нищо. Не се лепи някакси. Не може. Я му Колко момичета са Роси, запали я пак вече. Голямо Виж колко момичета са Хайде. вели тортата. Честит рожден ден. Духай. Браво. Браво, да Стели. Пак ли ще духаме? Пак ще духаме. Ела да се извърши с една съвсем. Това е фотоапарат. Нашия. Пак се появява за всички. Че го уча. О, далече, далече. Голям метап. Айде да реже тортата да яде. Палим на децата Не, Жасмина, въобще няма да опитам да въпроса. То свърши видела ме батка. Не, нали те ми? Не. Пипай. Ще взеш ли сега Стела чака с момента на яденето. На момента на духането на същото. Като знам колко си пояденето велики. Колко